вечер и със спортните новини от мен, Красимир Николов. Започваме по традиция с футболните вести от страната. В последния матч на 11-я кръг на първата ни професионална футболна лига с нощи отборът на Левски победи Славия с 2 на 0 и отново се върна еднолично на върха в класирането с 28 точки. Ето и отзивите след края на матча. Най-важното е, че спечелихме отново 3 точки. Играем матч за матч, победа след победа, така да дигаме самочувствието и да вървим колкото се може по-напред. Имахме си моменти в този първо по време, къде си контролирахме много добре игра. Липсваше ни последния пас да си влизаме в ситуация, да се опитваме да си вкараме гола. И за нашето съжаление, самото начало на второто полувреме успяха да ни вкарат подобен гол. Щеше да се развие по друг начин матча. Не успяхме и Левски си възползва от тези ситуации, които имаше и отбеляза. Само 6 отбора ще вземат участие в новото издание на градското първенство на Варна по футзал, което стартира утре вечер в обновената зала Владислав в морската ни столица. Участниците в шампионата ще се срещнат по 3 пъти помежду си. Във вторник ще стартира градското първенство на Варна по футзал, където през новия сезон сили ще мерят общо 6 отбора. Това са първенецът на морската ни столица и победител в националната лига тима на Варна Сити, както и тези на Черноморе Мания, Одесус, Барселона, Локомотив и Баба Марта. Всички отбори ще играят по 3 пъти помежду си, като всички срещи ще се провеждат в обновената зала Владислав на спортен комплекс Черноморе. В първия кръг на 9 октомври с начален час 20 часа и 30 минути Локомотив играе с Одесус, а по-късно 22 Барселона се противопоставя на Варна Сити. Последният сблъсък в сряда Черноморе Мания и Баба Марта излиза с начален час 20 часа и 30 минути. Сега се връщаме към големия успех, който постигна с нощи талантът на варненския тенис клуб Черноморелит Пьотър Несторов, като спечели мастърса при 16 годишните в Реджо де Калабрия в Италия. Пьотър Несторов от варненския тенис клуб Черноморелит спечели титлата на мастърса до 16 години в Реджо де Калабрия, Италия. В финалната среща, поставен под номер 3 схемата, Несторов показа страхотен тенис и с голям характер се налори с 6-2, 4-6 и 6-2 на Даниел Линкусис Морозов от Латвия. Родната ни тенис надежда впечатли с представянето си през трите дни на преварата. Той триумфира с титлата с 3 победи, при това само с един загубен сет. При девойките до 14 години Катерина Димитрова от Локомотив Пловдив устъпи в финала на първата поставена Фатмай Дризович от Сърбия с 6-7-2-6. Националният треньор на двамата български таланти за състезанието бе Кристиян Илиев от Черноморе Елит. Право на участие в мастърс турнирите имат 8-те най-добри при юношите и девойките до 14 и 16 годишна възраст в Европа. Преминаваме към бойните спортове и поредното силно варненско представяне на държавното първенство по кикбокс стил фул контакт, което се проведе през уикенда в Каварна за всички възрасти, като в него участваха над 100 състезатели от 13 спортни клуба в страната. С участието на над 100 бойци от 13 клуба в страната през уикенда в Каварна се проведе държавното първенство по кикбокс стил фул контакт за всички възрасти. В шампионата традиционно имаше и солидно варненско присъствие, като особено впечатляваща бе победата с технически нокаут на Яни Янчев от клуб Вокил срещу Слав Нанов от Чуменска крепост в финала при мъжете в класа до 67 кг. Друг представител на главния треньор в клуба Галин Димев, дебютанта Гавриил Стоянов, се задоволи със сребърното отличие при момчетата до 14 години. Друг тим от морската ни столица Боил пък спечели купата в отборната на превара. Следващата проява от календара на Българската конфедерация по кикбокс и муайтай ще бъде в края на месеца в Свиленград в силовете К1 и лоу кик. Още спорт гледайте в ефира на телевизия Черноморе.